Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, наскоро Европейската комисия публикува план за действие за данък добавена стойност, целящ създаване на единно ДДС пространство. Като това ДДС пространство, основната цел е да способства за по-качествено интегриран и по-справедлив единен пазар, който ще подпомогне заетостта, растежа, инвестициите и конкурентоспособността. Данък добавена стойност е един от основните източници на приходи в Европейския съюз, осигуряващ годишно повече от 1 трилион евро, като един от основните собствени ресурси на Европейския съюз се основава на ДДС. В същото време трябва да признаем, че настоящата система за ДДС е фрагментирана, сложна, е за развиващия се трансграничен бизнес и е податлива на измами. Имайки предвид изложеното, се отчита необходимостта от модернизиране на ДДС системата. На първо място, тя следва да бъде опростена, за да стане удобна за ползване от страна на бизнеса. Сега разходите за постигане на законовите изисквания са значително по-високи при търговията на единния пазар, отколкото в вътрешната търговия. В същото време сложната система задушава бизнеса, което е особено валидно за малките и средни предприятия. На следващо място, тя трябва да се справи с нарастващите рискове от измама. ДДС разривът между очакваните и реално събраните приходи в целия Европейски съюз се оценява на 170 милиарда евро, като само трансграничните измами са причина за 50 милиарда евро загуби на приходи годишно. На следващо място, тя следва да бъде по-ефикасна, особено по отношение на възможностите на цифрови и при намаляването на разходите за събиране на дължимите приходи. Необходимо е да бъде основана на по-голяма степен на доверие както между бизнеса и данъчните администрации, така и между отделните данъчни администрации на Европейския съюз. Европейската комисия ще представи законодателно предложение за въвеждане на модерна система за ДДС. Тази система трябва да се основава на принципа на облагане в страната на местоназначение на стоките. Това означава, че правилата за данъчно облагане, според които доставчикът на стоки събира ДДС от клиента си, ще бъдат приложени и за трансграничните сделки. Тази промяна трябва да осигури намаляване на трансграничните измами с ДДС с около 40 милиарда евро годишно. Сегашната система също така се стреми да инкорпорира иновативни бизнес модели и технологичния напредък в цифровата среда. Различните ставки на ДДС обаче между физическите и цифровите стоки и услуги не отразяват напълно днешните реалности. Освен това, държавите членки се чувстват прекалено ограничени в политиката си на налагане на процентните ставки. Като цяло, планът за действие определя последователните стъпки, необходими за създаването на единно ДДС пространство на Европейския съюз. Той залага незабавни и спешни действия за справяне с несъбрания ДДС и за адаптиране на ДДС системата към цифровата икономика и нуждите на малките и средните предприятия. Планът осигурява ясни дългосрочни насоки за една модерна ДДС система и съответните процентни ставки. Необходимо е да се подобри работата на Еврофиск, да се координират стратегиите на националните органи и Европол, Евроджаст и ОЛАФ по отношение на противодействието на измамите, да се въведат нови модели за споделяне на информацията в реално време. Държавите членки следва да подобрят своевременността на отговорите си на заявките за информация и надеждността на системата на ДДС за обмен на информация ВИЕС. ОЛАФ и Европол следва да имат достъп до данните в ВИЕС и Еврофиск и държавите членки следва да се възползват от разузнавателната информация, за да повишат ефикасността и противодействието на организираната престъпност, работеща на транснационално ниво. Директивата за борба с финансовите измами и наредбата на Европейската прокуратура ще допълнят и укрепят правната рамка и значително ще засилят противодействието на измамите. Комисията и държавите членки трябва да засилят сътрудничество с държавите извън Европейския съюз и да налагат събиране на ДДС,
така че да се заложат стандарти на сътрудничество, основани на принципите на прозрачност, добро управление и обмен на информацията. Накратко, с цел опростяване на живота на европейския бизнес е необходимо да приложим необходимите реформи, за да бъде осигурено ефективно противодействие на измамите, премахване на административните бариери и намаляване на регулаторните цени. Благодаря.